Гост на днешното предаване е и господин Александър Димитров, председател на Сдружение Глас и главен редактор на портал Глас Прес. Господин Димитров, добре дошли на телевизия Инфокодал. Повод за днешния разговор е същото предаване от петък по нашата телевизия, където директора на гимназията Антон Тончев по повод кандидат студентските изпити и неприятностите по тази случка ви обвини вас, като се е опитал да ви отстрани от помещенията на гимназията. Добър ден на зрителите на вашата телевизия. Наистина, този ден беше един за мен много обикновен ден. Естествено, имаше събития в училището и аз като главен редактор на портал Глас реших да отправим едно посещение до гимназията, където на место ще се запознаем как протича така подаването на документите от страна на кандидат студентите за бъдещия кандидат студентски изпит, който трябваше да се състои на следващия ден. За така наближавайки училището, трябва да ви кажа, че така бая негативна енергия се беше събрала в двора на училището, още там се забеляза някакво напрежение и наистина за мен беше много любопитно да видя какво се случва. Съвсем спокойно влезнах, качих се на втория етаж и в момента на влизането в стаята на учителите, или по-точно стаята, която беше предвидена за подаване на документи, в която вече активно работеше комисията, която беше дошла от Министерството на образованието на Република България, включително там беше и господин Конзул Сугарев, естествено и директора на гимназията господин Тончев. Аз влизайки, получих едно така много неприятно и много бързо предупреждение, че трябва да напусне гимназията по най-бързия начин, тъй като директора, той го казва, нали, не ми позволява да посещавам гимназията поради някакви причини, само за него така известно. За мен беше много така неочаквано това реагиране от негова страна. Аз бях взел всички необходими неща, включително и акредитационната карта, която и в момента нося. Естествено бях си взял фотоапарата и имах намерение в гимназията да бъда не повече от 5 минути, да направя няколко снимки, да попитам каква ви деня на подаването на документи. За съжаление, след реагиране от негова страна по такъв начин, аз просто нямах избор и трябваше да си защитим своите права. В смисъл да се опитам да му обясним, че аз тук съм по служебни ангажименти и искам просто да си свършим работата. Не намерих разбиране от страна на директора. Той така много нервен се изказа крайно, че ще извика и полиция. И аз просто седнах и чаках да видим какво се случи. Не мина много време, може би само след 7-8-10 минути в стаята, където вече се подаваха документи, влязоха 4 полицая, в коридора имаше още 2. Не мога да си обясним такова поведение. Аз между другото искам да ви кажа, че в тези няколко дни от тогава до днеска се консултирах с познати от сферата на правото и мога да ви кажа, че директора си е позволил да наруши 4 члена от закона за информиране на медиите на Република Сърбия. И аз тук сега пред вас ще се опитам да изчетем точно тези членове, за да може така да има повече яснота във връзка с категоричното нарушение, което направи господин Тончев този ден. Свобода явно информисания. Естествено ще четем закона на сръбски език. Член 4 казва: явно информисания е свободно и не подлежи цензури. Забранена е непосредна и последна дискриминация уредника, медия, новинара и других лиц в области явно информисания, нарочито према нихови политически определености, уверению или другом лично свойство. Не сме се угрожавати слобода потока информация путе медия, као ни уредживачка автономија медија, а нарочито вршенјем притиска, претњом, односно уценом уредника, новинара и извора информација. Физички напад на уредника, новинара и друга лица, кои учествуваат при купљење и обављање информација путе медија, кажњава се на основу закон. Слобода јавног информисања не сме се повреджувати злоупотребаног службеног положаја и јавних овлашћења, својинских и других права, као ни утицајем над контролом на средствима за штампање и дистрибуцију новина или мрежама електронских комуникацијама којима се користе за дистрибуцију медијских садржаја. Това е член 4. Член 5 казва следното. Информисање о питањима за интерес од јавности. Путем медија објављују се информации, идеје и мишљења о појавама, догађајама и личностима о којима јавност има оправдан интерес да зна без обзира на начин кои су прибављени информации у складу са одбранама овог закона. Свако има право да истинито, потпуно и благовремено буде обавештено о питањима од јавног значаја и средства јавног обавештавања су дужна да то право поштују.
точно този ден имаше събитие от така важност, което беше важно за обществото и най-малко нашата медия реши да даде своя гледна точка или по-точно да отрази събитията от местото на събитието. И да не четем повече, ще се спрем само на член 8, който казва: положай носилца явних и политических функция. Избран, поставен, односно именуван носилец явне и политическа функция, в случая явне, говориме за директора на гимназията, дужан е да трпи изношение критичких мишлења кои се односе на резултате неговог рада, односно политику коју спроводи, а у вези е са обављањем негове функција, без обзира на то дали се осеча лично повреженим изношењем тих мишлења. Така че, законот е многу категоричен и јасно написан. Виждате че во всички тези 4 члена има позволени нарушения од страна на директора и наистина сме во процес на подготовка со така компетентни хора од сферата на правото да најверојатно во блиско време поднесем и един иск за дело срещу директора за неговото недолично и некоректно поведение. Тој фактически злоупотребява својата професионална, в случая, директорска позиција и по този начин пречи на медиите да си вршат работа, в случая на Глас Прес. Още нещо искам да допълним с този ден. В интервјуто което господин Тончев каза по вашата медија, каза че лично господин Конзула мене ме е довел в гимназијата, което е напълно неистина и наистина аз отидох там, а комисијата и Конзула вече одамно бяха заети с своите работи, които трябваше този ден да вършат. Така че аз изобщо нямах никакви контакти преди моето влизане в гимназијата. Пак казвам една непријатна случка, която може би могаше да бъде избегната, достатъчно директора да беше малко по-тактичен. Но какво да ви кажа, той в своето изказване подчерта няколко пъти, че ние сме говорили някакви неща за работата на гимназията и за него лично. Аз пак казвам, че абсолютно право и както казва закона вече, позволява и той трябва да бъде готов да търпи критични виждания по неговата работа. Като представител на местна медија, как си представяте наводите на Тончев, че Босилеград се намира в информационно затъмнение? Че това, което се случва в Босилеград, навън от него не се отразява? Вижте, той, говорейки надълго и широко, както той обича да казва, се опитва да спори со всички, включително и самия себе си, излезна с много от противоречни мисли, накара хората, които внимателно слушаха, сигурен съм, че не са много наброени, но тези, които са обрани внимание на неговите изказвания, да се попитат къде е истината и той какво иска да им каже. Наистина в неговите изказвания имаше много противоречности, една от които е и това, че нали, няма медии, които отразяват събитията или по-точно се намираме в медийно затъмнение. По какъв начин той може да си обясни същевременно интерес от една медия и забраната му да влезат в помещенията, които той управлява. Така че, за огромно съжаление, неговия пример показва много и може би не е точно той, този въпрос е актуален, тъй като аз доколко си спомням, гледайки вашето предаване и неговото гостуване преди некой ден, той се оплака, че събития, които се организират от страна на гимназията, не били медийно пропратени. А той мислеше на телевизиите като РТС, БНТ. Разбирам какво искал да каже. Именно говорим за така националните телевизии от страна на Сърбия и България, но не трябва да се подценяват и по-малките медии, които проявяват интерес за определени събития, които се случват в гимназията. А конкретно за отбелязването на Кирил Методили или как вече академията, която беше организирана от гимназията, аз съм сигурен, че имаше медии, да, даже искам да си позволим тук един коментар от страна на мое виждане. Българска национална телевизия беше на това събитие и направи един много интересен репортаж. Става въпрос за академията по повод празника 24 май, по повод празника на буквите и славянската писменост. На въпроса на журналистката от националната телевизия към някои от децата, които бяха дошли на това тържество, какво знаят за Кирил и Методий, босилеградските деца, за съжаление, не знаеха нищо или ако нещо знаеха, въпроса имаше отговор, да, това са едни известни писатели.
Това показва колко ние в училище работим с децата и колко ги образуваме, или по-точно ги готвим да знаят за българската история, за българската просвета и българската писменост. Това е все пак задача на учителите и аз не искам да се спирам повече на тази тема. А защо се получава недоразумение между вас, КИЦ и гимназията? Директора каза, че критиките, които отправяте до гимназията, са причина за това. Да, точно е. И аз сега ще използвам момента още веднъж, да припомним, че аз в мои изказвания за директора и за работата на гимназията съм си позволил критично да се изкажем само в присъствието на директора. Никога не съм си позволявал да говорим срещу тази институция, когато не е имал представител някой от самата гимназия, да речем. В случая, той между другото го припомни директора тук, на една от комисиите на парламентарната комисия по образование в София, на която присъства и господин Тончев, също и аз бях там, си позволих в две направления да отправим критика към директора. И ще използвам вашите мнения отново да припомня какво съм казал. И мисля си, че това е наистина една истина и хората трябва да я приемат като такава. Първото критично такава изказване от мен към господин директора беше за отбелязването на Кирил и Методи. Преди малко споменах за празника, за който гимназията беше направила всичко необходимо да се случи. Аз казах да, това е чудесно, обаче това се случва за първи път. Това беше преди 3 години. И попитах директора, тъй като той, както знаете, вече има 14 годишен мандат, какво му е пречило да направи това отбелязване години назад, а просто го прави сега. И като заключение казах, е по-добре късно, отколко никога, и това беше една от критиките ми тогава. И втората, която казах, е лично към него, а не към гимназията. Той като, както подскажа, е били 4 години общински съветник в местния парламент, във всеко едно изказване на трибуната от това, да речем, тяло, той говореше изцяло на сръбски език, както и онзи ден във вашето предаване. И моята критична така констатация беше, че един директор на една институция и един интелектуалец, който преди всичко е завършил своето образование в България, естествено, че има право да говори и на български, и на сръбски език. По закона на държавата, в която живеем, това ни е разрешено. Но избирайки да говори на сръбски език, той просто праща едно послание, което не е добро, или по-точно обърква още повече, така или иначе обърканите наши сънародници. А най-вече говорим това в пълното ми съзнание, че когато дойде септември и когато трябва децата да взимат решение или родителите на кой език да им се обучава децата, кой пример положителен те ще може да вземат? Дали точно този, който директора се опитва да им предаде с винаги, когато има възможност да говори публично, го прави на сръбски език. И това ми беше критика. И ако с това съм направил някакво престъпление или съм засегнал някой, аз извинявам, но мисля, че това са много правилни и много времени критики и много добре казани в присъствието на директора. Аз не си позволявам никога да критикувам някой, ако той не присъства. Тончев ви направи забележка, че вие връбувате деца за участие на семинари и други мероприятия по ваши проекти. Вижте какво. Аз дълги години работя в неправителствения сектор и не от вчера се занимавам с организация на пътувания, на екскурзии, на участие в семинари. И не малко деца са минали през организацията ми, която съм правил в тази сфера. Сигурен съм, че както децата, така и техните родители вече са наясно кой какво може да прави в това отношение в нашия град. И не малко пъти са ми гласували пълно доверие в това отношение. И между другото, и напоследък се случват такива неща, в които, да речеме, се опитвам да правим някакви неща. Естествено, нашата целова група на нашето сдружение са младите и това са хората, които им принадлежи бъдещето, и съм сигурен, че участвайки на такива форуми, да речеме семинари, както да речеме програма Еразъм Плюс, която е една чудесна европейска програма, която съществува над 30 години, им дава много възможности да разменят опит, да намират свои приятели от различни националности, да утвърждават езиковите умения, да намират база за сравнение във всеко едно естество, включително да обогатяват своя опит, който утре в жизнената сфера или в по-бъдещо високо образование ще им бъде необходимо.
е од многу голямо значење. И за сожаление, неразбирателството од страна на директора во това отношение пречи на самите деца и јас мисля, че губещи в случая са само децата. 9 милиона младежи од Европа са участвали в такъв тип програми. Една много неприятна статистика, я ще използвам да кажа, е, че 70% от младите хора в Сърбия никога не са излизали от Сърбия. Те са в едно затворено общество. И може би това е една от основните причини, защо така имаме много трудности и проблеми, които те първа ще трябва да решавам. Така че апелирам към гражданското общество, ако изобщо има такова в Босилеград, да преценят сами какво е важно за техните деца. И ако наистина някои родители считат, че нали, техните деца заслужават да участват в такива програми, аз бих се радвал да потърсим подкрепа в това отношение и естествено директора, както каза, да, той е човека, който взима нали, важните решения, но все пак той трябва да се съобразява и с родителите на тези деца, и с институциите, и с неправителствените организации, които правят всичко възможно тези деца да имат и допълнително неформално обучение, а то е наистина важно за бъдещето на тези деца. На няколко пъти той посочва 5 или 6 човека като главни виновници за добрите или лошите взаимоотношения между България и Сърбия, както и за трудното положение на българското малцинство в Босилград и в вътрешността на Сърбия. Да, наистина. Радващо би било, ако това е истина и 5-6 човека наистина са една статистическа грешка и те едва ли могат да бъдат така проблем между две държави. Мисля, че нашите проблеми са натрупани години назад и те изобщо не са в лицето на 5-6 човека. Те са просто последствия на една грешна политика, на много така исторически трудности, които са съпътвали тези краища. Включително смяна на митница няколко пъти последните 100 години. Много голям терор и страх, който е влезнал в населението в Босилеград. Службите през целите тези години са работили непрестанно. Еднешка изплашени хора много трудно си възвръщат самочувствие. Жалко, но трябва да го подчертая, че след 90-те години и след промените не се направи много в подобрение на това положение. Естествено, част от задачата на неправителствен сектор е именно там, да посочва проблема, да дава евентуално предложение как може да бъде решено и аз мога да ви кажа, че години назад се стараеме да си партнираме с много организации и в Сърбия и в България. Това абсолютно не е истина, че ние провокираме страната Сърбия. Напротив, ние търсиме възможности да сътрудничим и да отправим така добри виждания за по-нататъчно сътрудничество, за искрено приятелство, което липсва. Сигурен съм, че така вече сме наясно с това, което трябва да направим. Лошото е, че това са болни решения и те изискват смелост и кураж. За съжаление, политиците не са им интересни, защото така или иначе, ако нали, вземат тези решения по-бързо и по-смело ще доведат своята позиция в обществото в по-неудобно политическо бъдеще или може би те се повече вълнуват от предстоящите избори и от така мнението на голяма маса от хора, отколко да взимат точните и правилни решения. Аз ще си позволим така да ви кажа само в няколко изречения какво направи нашето сдружение в последните 5 години, за да може да получи така симпатиите от повече институции и да можем да си вършим нашата работа. Както знаете, вече години назад организираме тематични пътувания и гостувания с участие в различни прояви, организирани от наши сънародници в чужбина. Балканския синтез, едно невероятно съчетание от изкуство и музика и танц, което беше гордост на Босилеградската гимназия и беше направено по един проект съвместен с община Кюстендил, имаше възможност да пътува на едно турне в Бесарабия и да изнесе два концерта в Молдова и в Украина. На това турне участваха и немалко преподаватели от гимназията и естествено всички деца, които участваха в този спектакъл. И това беше едно уникално пътуване, където имахме възможност да видим какво се случва и в Бесарабската територия, където много наши сънародници живеят също и се опитват да пазят българските корени. Също така Босилеградският танцов състав, в случая два, няколко пъти имаха възможност да изнасят свои концерти. 2013 година в Гърция, в Солун, ми организирахме едно участие и съвсем скоро, миналата година, по повод 24 май, по покана на нашите сънародници от Будапешта, Унгария, направихме едно пътуване и то беше съчетано. Посетихме дунавските столици
Виена, Братислава и Будипешта. Всички тези пътувания, при всички положения помагат на тези деца да така отварят своя видокръг, да правят база за сравнение, да почувстват разликата и да видят в какъв поток и в какво измерение се случват нещата, които така или иначе те не могат всеки ден да си ги позволят. Така че за тези важни неща в така, както да кажа, и образователно, и културно естество, трябва да получим подкрепа и трябва да продължат понататък да се случват. Сдружението Тангра от Мадрид организира фестивал на българските училища извън България. Вече 3 години назад участваме. Бяхме в Будапеща, бяхме в Рим, сега се готвим да отидем в Темишвара в Унгария. В Румъния, извинявайте. Стараваме се да отбелязваме всички дати важни от нашата обща история. Продължаваме успешно да развиваме и да реализираме Великденския фестивал. До година Великденския фестивал ще отбележи един уникален юбилей. 25 години от началото му. Зад нас имаме и 4 успешни благотворителни инициативи. Ежегодно в края на годината организираме благотворителни коледни вечери, на които мога отговорно да кажа, че последните 4 години сме събрали над 7500 евро, които изцяло са били дадени на крайно нуждаещите босилеграци деца и семейства. Немалка част от тези деца са именно деца на гимназията и основното училище. В момента работим по 4 проекта и тук ще спрем. Единият е традицията и нейното значение за босият, който е в процес и съвсем скоро ще бъде открита експозицията в основното училище на втория етаж. Втория е младежка онлайн платформа и под тази линия аз бях онзи ден в гимназията и срещнах така неодобрението от страна на директора, вършайки си своята професионална дейност. Третия е гласът на младите и пак повтарям, това е целевата ни група, с която работим. Проект, който тръпи в 2 части. Имахме едно събиране и семинар в София. Предстои такъв в Босилеград. И последния, който съвсем скоро научихме, че ни е минал като проект, е изготвяне и анализ в образованието на българите в Сърбия, подкрепено от Фонд за отворено общество в Белград. Това показва, че нашето сдружение наистина върши една много амбициозна и широка дейност. И не случайно, и тук ще приключа с този въпрос, ние имахме възможност за Великден да поканим и да се отзове на нашата покана министър-председател на Република България, господин Герджиков, и естествено негов доматин в Босилеград беше първият подпредседател на правителството на Република Сърбия и министър на външните работи, господин Дачич. Това означава много за нашето сдружение и това показва, че сме на правилния път. Всички други приказки, които се случват или се говорят от страна на сериозни политици и управници или директори в случая, нас много не ни засягат. И аз съм убеден, че ние трябва да правим това, което правим, а пък да се случва каквото ще. Като допълнение бих предпочел да се изкажа и за Фондация Българска памет, която няколко пъти беше така спомената от страна на директора и за добрите отношения между гимназията и тази фондация. Наистина, Милен Врабевски е един уникален патриот и човек, който прави много за българските общности извън България. И цялата истина е, че господин Врабевски, подкрепяйки гимназията, не пречи или по-точно подкрепи и още много други институции. Включително Сдружение Глас има много добри отношения и много добра взаимна работа с фондацията. Включително зад нас имаме 2 успешни реализирани проекта по Еразъм Плюс, един от които беше съвсем скоро, между 5 и 9 юни, така участвахме в един проект за младежка предприемчателност, в която участваха 15 младежи от Босилеград, 15 от Молдова и 15 от България. И във рамките на една седмица се опитахме така да дадем самочувствие на тези млади хора за своите бъдещи ангажименти. Както казах вече, не получих разбирането от страна на господин Тончев за така свободно участие на децата от Босилеградската гимназия, за което съжалявам, но и поред тези трудности ние се справихме и направихме една много добра група и мога свободно да кажа, че си свършихме много добре работата. Фондация Българска памет ежегодно подкрепя Великденския фестивал. Част от техниката в нашия офис също е така дело на господин Врабевски. Съвсем скоро получихме професионален фотоапарат за нуждите на портал Глас Прес. И искам да кажа, че наистина Врабевски като един истински европеец е много добре запознат с това какво се случва в Босия и кой какво прави. Така че той иска да подкрепи всички и дай Боже да има повече такива хора.
На финала на моето участие или по-точно на моето изказване или реплициране от страна на това, което говореше господин Тончев, бих предпочел да използвам нашата медия, за да зададем няколко въпроса към господин Тончев и бих се радвал да получим отговор. Първият въпрос е: колко пъти господин Тончев сте се срещнали с вашата колежка, директорка на гимназията Свети Свети Кирил и Методи в Димитровград, Цариброд, госпожа Снежана Симеонова, за да разменяте опит и евентуално да търсите решения в подобрението на образователния процес и най-вече за въвеждането на обучение за български език? Втория ми въпрос е, споменах преди малко в Фундация Българска памет и колко много сте доволни от подкрепата, която те отправят към вас. Искам да попитам дали някога сте участвали в инициативи, организирани от страна на фондацията и по-специално дали сте посетили ново село в Македония, където ежегодно ваши колеги директори и голяма част от персонала на гимназиите в България и Македония отиват и не само те, а и организират немалка група деца, които също уважават това събитие в ново село. Третото ми така питане към вас е, над 5 години в Босият идват наши сънародници от Бесарабия във връзка с Великденския фестивал. Вие като директор, дали някога ги поканихте да влезат в гимназията, да се запознаете, да размените опит? Все пак това са ваши колеги, директори на едни училища, които по някакъв начин имат нещо общо. Общ корен, ако друго не. Все пак става въпрос за българска диаспора. Даже си позволих преди 2 години да ви отправя като критика това нещо и вие казахте, че не сте знаели за такова нещо, но и след това минаха 2 години и по този въпрос нищо не направихте. Казвате във вашето изказване, че сте имали готовност да сътрудничите и с КИЦ и с ГЛАС от начало на вашия мандат. Аз ви питам, дали някога сте влизали в офиса на Сдружение ГЛАС? Той се намира на Добродолска без номер и вече 5 години работи. За мое съзнание, още не сте влизали. Добре сте дошли, господин Тончев. От 2005 година, поредният въпрос към вас, в Босилеград се намира паметника на апостола на свободата Василевски. Искам да попитам, в отбелязването на траурната дата, датата на обесването на Левски, 19-ти, или другата, рождението му, която ще се случи съвсем скоро, дали някога сте участвали? Дали сте положили цвете и свели глава пред паметника на Левски за тези над 10 години в Босилеград? Много бих се радвал да получа отговор. Поредният въпрос. С колко гимназии в Сърбия, а особено в България, имате сътрудничество и подписани договори за сътрудничество? И айде да речеме финалния въпрос. Защо гимназия Босилеград все още няма име? И до кога ще чака? Бих се наистина радвал да получим отговори на тези въпроси. И като финал, искам да кажа, че във вашето изказване преди някой ден, вие споменахте и едно име на една бивша професорка, която вече не е сред нас. Дали нарочно го направихте или случайно, тази госпожа е част от моето семейство и по някакъв начин събудихте някакви емоции. Ако бяхте малко умни или поне такива, каквото се представяте, сигурно нямаше да се стигне до споменането на това име. Господин директоре, съжалявам, но беше важно да ви кажа и това.